Фондът за събиране на средства за деца в риск на Charity M се грижи за нуждите на тези деца. Чрез нашата платформа всеки ден помагаме на деца в риск за равен достъп до образование, здравеопазване и достъп до чиста питейна вода, храна, дрехи и основни неща за живота. Децата, живеещи в бедност, са изложени на рискове, включително недостатъчно хранене. 1 от 10 деца в България е с хранителни проблеми. Децата от бедни семейства често изостават в образованието си и са по-склонни да напуснат училище рано. Тези деца от бедни семейства често са изключени от социалните дейности и възможности. Децата в бедност са по-склонни да страдат от хронични заболявания и да имат по-ниска продължителност на живот. Ето защо даренията за този фонд за социално въздействие отива директно за безвъзмездните средства за деца в нужда, а в някои случаи и за организации, работещи за предоставяне на помощ или насърчаване на критична социална промяна.